Здравейте, скъпи родители! За мен е голямо удоволствие и предизвикателство да поговорим тази вечер за ваксините при алергични пациенти. Ще се спра накратко на това какво представляват алергичните реакции към ваксини, каква е тяхната частота, какво всъщност ги предизвиква, какво трябва да бъде поведението при едно дете, което е преживяло някаква алергична реакция към ваксина или което има някакъв предшестващо алергично заболяване, каквото е атопичният дерматит или хранителната алергия или бронхиалната астма. След това ще преминем през това каква е подготовката, какво трябва да се направи, за да се изяснат тези алергични реакции, точно към какво е алергично конкретното дете, какво трябва да бъде поведението по-нататък при дете, което е преживяло някаква алергична реакция към ваксини и как да се извършват ваксините при тези деца. Всъщност, трябва да ви кажа, че алергичните реакции към ваксини са изключително редки събития. В САЩ са описани една реакция на 1 милион проведени ваксини. Като си има предвид, че в България годишно се извършват средно около 2 милиона ваксини, то вероятността за някаква тежка алергична реакция при нашите пациенти е не повече от 2-3 случая в годината, което ги прави изключително редки нежелани събития. Още по-рядко е тежката генерализирана анафилактична реакция или така нареченият алергичен шок след ваксина, който да има фатален изход. Разбира се, независимо колко са редки или не, тези реакции са изключително нежелани, изключително тежки и те трябва да бъдат профилактирани и предотвратени, доколкото това е възможно. Всеки път, когато се извършва ваксинация, трябва да се описват нежеланите странични ефекти. Когато говорим за локално леко зачервяване, леко поддуване на мястото, където е приложена ваксината, леко неразположение или повишаване на температурата за няколко часа, това са всъщност едни обичайни, често наблюдавани странични реакции след всяка ваксинация. Това не означава алергия. Тези реакции са обичайни, ние ги приемаме като нещо нормално след ваксини и те в никакъв случай не показват, че това дете не трябва да бъде ваксинирано повече. За алергични реакции, в тесен смисъл на думата, ние говорим тогава, когато реагират едновременно кожата с обриви, с бързо преходни или по-тежко задържащи се отоци, които обхващат меките тъкани на лицето, могат да бъдат и генерализирани, отоци на ларинкса с нарушения в гласа, затруднено свиркащо дишане, т.е. с бронхоспазъм, тогава когато започва една системна анафилактична реакция. Оплакванията могат да бъдат и от стомашно-чревния тракт с гадене, с коремна болка, с повръщане, с диария. Разбира се, при един пациент всички тези оплаквания не са задължителни да бъдат наблюдавани в тази последователност и едновременно от всички органи и системи. Те могат да имат най-различна комбинация. Разбира се, за да свържим една алергична реакция към ваксина с съответната ваксина, трябва да има строга времева зависимост между провеждането на ваксинацията и развитието на тези алергични събития. Обикновено това са реакции, които се случват между 4-тия и 6-тия час от приложението на ваксината. Ако събитието настъпва след 24-48 часа или по-късно след приложението на една ваксина, много малко вероятно е да твърдиме, че има връзка между проведената ваксина и случилото се събитие. Тогава говорим по-скоро за съвпадение или за намесване на други фактори, но не и за алергична реакция към самата ваксина. Тоест трябва да имаме предвид, че времената последователност между ваксинацията и нежеланите алергични реакции всъщност е от порядъка на 4-6 часа. Тоест това са бързи реакции. Другото, което трябва да знаем е, че самите ваксини като такива
рядко предизвикват алергични реакции. Реакциите се предизвикват от компонентите, които съдържа една ваксина. Най-вероятно за родителя на едно алергично дете това няма особено значение, но това има особено значение за това да установиме точно към коя съставка от ваксината е алергично детето, за да може да предотвратиме ваксини, които съдържат същите съставки, да не доведат до същите неприятни, неблагополучни събития. Какво имам предвид, като казвам съставки? Някои от ваксините, каквито са морбилито, паротита, грипната ваксина, ваксината за жълтата треска, се отглеждат върху фибробластна култура от пиришки ембрион, птичи ембрион. Т.е. тези ваксини съдържат яйчни протеини. Хората, които имат алергия към яйца, всъщност трябва да подхождат много внимателно и по определени стъпки към ваксини, които са отглеждани на яйчни ембриони, на фибробластна култура и които съдържат в себе си следи, дори следи от яйчен протеин. Когато човек знае, че е алергичен към яйчния протеин, това е много по-благоприятно. Не винаги обаче тази алергия е ясна. Затова, защото яйчните протеини обикновено са термолабилни. Повечето хора консумират яйцата не в суров вид, а след значителна термична обработка, варени, пекани, под формата на добавки към супи, към мусака, в изпекани сладкиши или баници. Така че те могат добре да толерират този термично обработен яйчен протеин, но да бъдат алергични към недостатъчно термично обработеният яйчен протеин, какъвто обичайно не консумират. Така че попадайки в храната им суров яйчен протеин, те могат да имат тежка алергична реакция, без да са знаели за това, че са алергични към него. Както съвсем наскоро в кабинета дойде един баща, който каза, че когато детето консумира пица с недостатъчно изпечено яйце върху пицата, детето преживява тежки алергични реакции. Така че не винаги е ясно, че един пациент е алергичен към яйце. И ако, да речем, детето има тежък атопичен дерматит, има и хранителна алергия, задължително преди ваксина, която се отглежда върху яйчни ембриони, трябва да се направят тези кожни тестове, за които ще говорим малко по-късно. Друга съставка, която могат да съдържат ваксините и която е малко по-различна от яйчните протеини, това са пилишки протеини, които се намират, например, в ваксината за жълта треска. Така че хората, които са алергични към пилишко месо, би трябвало да подхождат също с повишено внимание към ваксината за жълта треска и трябва да им се прави задължително тест и за пилишко месо. Тоест не е равнозначно алергията към яичният бълтък и алергията към пилишкото месо. Те се припокриват в голяма степен, но това са различни алергена, различни хранителни алергена. Друга съставка, към която много често се реагира с алергична реакция от бърз тип, това е всъщност желатинът, който се използва като стабилизатор в доста от ваксините. Използват се и говежди, и свински желатин, които дават много тежки алергични реакции. Такъв желатин се добавя като стабилизатор отново в морбилито, в паротида, в някои от дифтеткок, в противобясната ваксина, така че трябва да имаме предвид и желатина. Интересно е и често се задава въпроса дали ако пациента е алергичен към телешко месо или свинско месо, то задължително ще има и алергична реакция към ваксина, която съдържа като стабилизатор желатин. Не са описани подобни случаи, т.е. не е задължително човек, който е алергичен отделно към телешкият протеин и към свинският протеин, да е алергичен и към желатина и да даде задължително алергична реакция към желатин, но разбира се, тези неща трябва да се проверяват чрез кожни тестове. Напоследък има тенденция, особено сред японските и немските производители на ваксини, да не се използва желатин като стабилизатор и така значително се намаляват нежеланите странични ефекти. Някои от пак ваксините се отглеждат върху хлебни или бирени дрожди. Такава е ваксината за хепатит Б и ваксината за човешкият папилома вирус. Така че пациенти, които имат алергия към съответните дрожди,
също трябва да подхождат с внимание към тези ваксини. Въпреки че има разлика между инхалаторно алергизираните пациенти към инхалаторно дишани дрожди и тези, които се получават, нали, по време на ваксината, макар и много-много рядко описани са все пак и странични алергични реакции към тези дрожди, върху които се отглеждат тези две ваксини. Друга компонента на ваксините, към която са описани алергични реакции, е всъщност естественият каучук, латекса, от който са изработени самите капачета на ваксините, буталата вътре в спринцовките на ваксините. Има два варианта на капачки, които могат да бъдат от естествен и от изкуствен каучук. Тези, които са изработени от естествен каучук или от латекс, много е вероятно да предизвикат алергична реакция у пациенти, които по принцип са алергични към латекс. Това се среща рядко, за щастие, в детска възраст. По-често се среща при хора в по-голяма възраст, които имат и професионална обвързаност с работа с латекс, като например медицинските ръкавици, хирургичните ръкавици на медицинския персонал. Но трябва да се има предвид и тази възможност и следейки описанието, изчитайки описанието на една ваксина, трябва да отчитаме и това дали тя съдържа естествен каучук, който би могъл да доведе до алергична реакция. Някои от ваксините съдържат антибиотик неомицин, който може да предизвика един по-тежък контактен дерматит, което е една по-забавена реакция с уплътняване, зачервяване, обрив в областта на апликирането. Така че в тази насока трябва да се разпитва и за непоносимост или алергия конкретно към антибиотика неомицин. Описани са случаи с тиломерсал, разбира се, описани са случаи на реакция към алуминий, който се съдържа в някои от ваксините. Има също тенденция напоследък ваксините да се произвеждат без съдържание на алуминий. Така че всъщност, знаейки към кои съставки, първо трябва да знаем какво съдържа ваксината, която ще се прилага, и второ трябва да сме наясно към кои от съставките всъщност на тази ваксина точно детето е алергично. Как се случва това? Какво всъщност е поведението, когато едно дете или има някаква вече алергия, или по време на някаква имунизация е претърпяло алергична реакция в един или друг израз, или дори започващ, или развил се алергичен шок. При тези деца, независимо, тези събития трябва да се съобщават. Независимо колко бързо и след колко време, тези събития, настъпили в ранните часове, 4-6 час след провеждане на имунизация, трябва да бъдат съобщавани на личният лекар и съответно да бъдат писани протоколи, защото така се улеснява работата и се подобрява всъщност обслужването и профилактирането на тези алергични реакции при следващи пациенти. Когато един пациент е преживял подобна реакция и ние подозираме, че причината за този анафилактичен шок е ваксината, се предприемат следните неща. Първо, последващите ваксинации трябва да бъдат много прецизно обсъдени дали са необходими, дали са изключително важни за здравето на съответното дете. Първо се прави кожен тест, задължително тези дечица трябва да попаднат в съответни алергологични кабинети. Прави се кожен тест първо със самата ваксина, към която вече е преживяна злополучната анафилактична реакция. Първият тест, който се прави, е с капчето от ваксината и с обождане. Ако този тест е отрицателен, тогава се прави и втори тест, при който вече вкарваме разредена ваксина 1:100 интрадермално. Ако и този тест е отрицателен, е малко вероятно при следваща реакция към ваксината да се развие подобно събитие. И все пак препоръчването на следваща имунизация, на реимунизация със същата ваксина, трябва да бъде задължително с подготовка антихистаминова 3 дни преди ваксината и задължително да се провежда под лекарско наблюдение, като вече се преценява необходимостта дали това да не бъде в болнично заведение,
където пациентът да бъде с венозен път осигурен, с готовност за подаване на кислород, т.е. с един обучен екип, готов за спешна реанимация на започващ алергичен шок. Какво друго трябва да се провери? Освен самата ваксина, или ако не е ясна точно тя, хубаво е да се направи, особено при деца, които имат тежка форма на атопичен дерматит, и знаем, че при половината от децата с тежка форма на атопичен дерматит има и хранителна алергия, добре е да се направят задължително яичният протеин, яичният жълтък, пилешкото месо, т.е. тези алергени, които се съдържат в самата ваксина и които всъщност компоненти, както стана дума преди това, са основните причини за тежките алергични реакции. Така че тези деца задължително трябва да бъдат тестувани чрез кожни тестове или пък чрез изследване на антитела в съответните алергологични кабинети. Как стои въпросът с желатина? Докато за яйчен белтък, яйчен жълтък, за пилешко месо, телешко месо, за дрожди, ние имаме готови комерциални разтвори, които използваме в кабинетите си рутинно, то за желатинът го няма като готов комерциален разтвор, но и това може да се провери, като се разтворят 5 грама от агар или желатин в 5 мл физиологичен разтвор и по същия начин чрез капчета се провери дали детето е алергично и към този стабилизатор, ако разбира се ваксината го съдържа, която ще бъде провеждана. Така че след като сме направили кожни тестове с самата ваксина и с отделните компоненти, ние сме наясно дали детето е алергично към ваксината, дали е алергично към яичният, да речем, протеин, и всички следващи ваксини, които съдържат яичен протеин, трябва да бъдат правени много внимателно и със специална подготовка. Как стои въпросът с противогрипната ваксина? Тя съдържа обикновено яйчен протеин около 1,2 микрограма, което обаче не винаги е така, защото всяка следваща година, всяка партида на ваксината е различна и количеството на яйчен белтък всъщност в нея е различно. Обикновено количество под и около 1,2 микрограма се понася добре при деца, които имат алергия към яйца. Но тъй като никога не сме сигурни в самото количество, в самата партида на противогрипната ваксина, при такива пациенти, които имат алергия към яичният белтък, е добре да се направи 1/10 от дозата първоначално и след 30 минути да се направят останалите 90% от ваксината. Разбира се, това трябва да бъде под лекарско наблюдение. Каква е рутинната подготовка при пациенти, които са алергични или които са претърпяли някакво тежка алергична реакция след вакцинация? По принцип, първо, те трябва да бъдат насочени от общо практикуващите лекари за консултация от алерголог. Второ, трябва да се направят кожните тестове с съответната ваксина и, както казах, и с компонентите, които съдържа ваксината, които обикновено са хранителни алергени. Трето, трябва да се прецизира и да се прецени последващите ваксини какъв риск крият за детето, доколко са жизнено необходими, за да продължат имунизациите. Четвърто, преди да се приложи съответната ваксина, е добре да се проведе 3-дневна подготовка с съвременните противоалергични средства, с които разполагаме на пазара, каквито са модерните антихистамини, има ги под формата и на сиропчета, и на таблетки, така че задължително 3 дни преди вакцинацията детето трябва да приема антихистамин, за да сведеме риска до минимум. Самото поставяне на ваксината също трябва да се извършва под лекарско наблюдение, като по-добрият вариант е това да става в болнично заведение, наистина с готовност за спешна намеса и спешна реанимация. Методът, който се използва за прилагането на ваксини при алергични към тях деца или към някои от компонентите, например към яйце, като много честа хранителна алергия, е така нареченият метод на десенсибилизация.
Тоест, започва се с разреждане, с много малко количество от ваксината. Така, например, ако ваксината, която трябва да въведем е 0,5 мл, ние първоначално използваме 0,05, т.е. 10 пъти по-малко количество, в разредена 10 пъти. След 15 минути използваме същото количество, вече неразредена. След това постепенно нарастват дозите от така, че да достигнем през 15 минути до 30 минути. Качваме постепенно дозите, за да получи в крайна сметка детето цялата доза от 0,5 мл. Разбира се, това е един много отговорен процес. Трябва да се извършва наистина в подготвена база, в подготвен екип, под лекарско наблюдение, тъй като риска за развитие на анафилактичен шок при тези деца е много голям. Често задавани въпроси, въпросите, които сте ми задали и вие, обикновено са свързани с отлагането на имунизациите. Стела ми задава следният въпрос. Детето ми е с тежка форма на атопичен дерматит, вече сме на 4 години и до момента не са му направени никакви имунизации. Кога и как трябва да започнем имунизирането? Стела, благодаря за чудесният въпрос. Това се случва много често и нерядко в кабинета наистина попадат пациенти поради подобно заболяване, поради хранителна алергия, те наистина биват отлагани от имунизации. Ако атопичният дерматит е наистина тежък, така както твърди майката Стела, задължително трябва да се направи тест за хранителна алергия. Не е ясно дали е правен или не. Тестовете, знаете, се правят по два начини. Или чрез кожни пробички, чрез обождане, или чрез взимане на кръв и следване на антитела в кръвта към съответните храни. По принцип, в тази възраст, ранна детска възраст, най-честият хранителен алерген това е белтъкът на кравето мляко, на втора позиция е яйченият протеин и яйченият жълтък, на трето място са ядките. Така че преди да пристъпите към имунизационният календар, ви задължително трябва да посетите най-удобният ви алергологичен кабинет и да се направят тестувания с най-честите хранителни алергени, особено за яичния протеин, който се съдържа в първите ваксини, които трябва да получи вашето дете. Разбира се, за желатина, ако не е имунизирано, за хепатит Б, за плесените, т.е. за дрождите и така нататък. Даниела ми задава въпроса, моето дете е с астма, която няма хранителна алергия, трябва ли да бъдат отлагани имунизациите? Астмата сама по себе си като заболяване не е указание за отлагане на имунизациите. С тази оговорка, че в много нисък процент астматичните пристъпи на задок, кашляца и свиране на гърдите могат да бъдат израз на хранителна алергия. Най-често обаче в тази възраст астмата се отключва от вирусни инфекции, така че ако детето ви няма убедителни данни за хранителна алергия, ако астматичните пристъпи не се отключват след консумация на определени храни, каквито са млякото и яйцето, отново подчертавам, и пилешкото месо, тогава астмата сама по себе си не е контраиндикация за провеждането на вакцинации. Ние не отлагаме децата с астма от редовните имунизации. На тези и на много други въпроси, които ви интересуват, бих могла да отговоря и онлайн. Благодаря за вниманието. Приятна вечер!